Значи има и друга възможност. Основният, който смуква от тези неща, в крайна сметка държавния бюджет. Ти можеш да сложиш някакъв лимит на тока, в който да кажем ДДС-то, който е 20%. Върху 100 лева с 20 лева отгоре. Върху нещастието на хората ти дърпваш още 20 лева. Значи ти можеш да направиш примерно ДДС-то специално за това 5%. Специално за битовия ток. Примерно 500 кВт. Може за парното да направиш това нещо. Значи, но трябва бързо да го прави, защото тези хора трябва да бъдат успокоени. Това нещо трябва да се канализира. Не, то се оказа, че начин има. Жална ни майка. Оказа се, че има начин. Оказа се, че ние до момента сме плащали ток наистина на реални цени. Не просто, че ние скъп, защото са ни ниски заплатите. Ами цените са били такива. Ето сега излиза, че може да купуваме повече от Козлодуй, енергия, която е ефтина. Излизат други варианти. Излизат, нали, от тук там да се приспадне. И това е забелязвате ли за какво си говорим? Говорим си за политики. За това какво можехме да направим, ако така бяхме помислили по въпроса. Ако бяхме мислили по въпроса, с какво дойде правителството? Защото сега всички да са виновни. Обаче това правителство дойде с един огромен приоритет. Магистрали. След магистралите и след правителството, това е икономиката. Ние ще се напълним